Категорија до 58 кг. Кери Бално, Селени, Штатило, Червенок, Крико, Свешко, Седалин, Тодоров. Също е интересна среща. Севтелин Тодоров, носител на златния пояс на Дан Колов през 1997 година. Човек с безспорни качества, за съжаление на 2-3 големи първенства, все нещо малко не му достигаше да стигне до медалите, но той упорит продължава да търси своя звезден час на големите първенства. Общо 12 състезатели в тази категория се явиха тук на тепиците в зала Универсиада. Преди малко третото място спечели Живко Стоянов, който победи Матвеев, Русия по точки. Има и първа възможност. Първа възможност имаше Сергалин. Има голяма конкуренция в американския отбор на титулярното място. В тази категория тук дълго властваше световния шампион Тери Бранц. Турнира Дан Колов е едно от състезанията, на които доста квалификации ще спечели Бауман, ако стигне до първото място. Дан Колов, най-стария международен турнир в Европа, 38-о издание, тук в столичната зала Универсиада. Много взривен, много бърз състезател е Севделин Тодоров. Подготвя момента за атака и атакува много бързо. За жалост сега ще бъде поставен в партер. В тези категории, на които схватите вече са предимали за първото място, в пътя си до този финал контрира при този опит за носене през нос Севделин Тодоров. Една точка. С голямо самочувствие отходи Кери Бауман тази ситуация и беше наказан 1-0. Не знае защо се отказа Тодоров от тази атака и от тази възможност да направи още нещо. Добре се развива с апатите. За нас българският борец постигна ефектна победа срещу Арам Маркарен от Украина, който миналия месец бе обявен за номер едно на силния международен турнир в Киев с голям награден фонд. Тази година Дан Колов за жалост няма допълнителни премии, но не е изключено при награждаването на състезателите да някои спонсори да премират борци, които са им харесали. 1-0 се оттегля на почивка с Севтелин Тодоров. Виждате го старшите млада Арафлявов, треньора Михо Душов. Има какво да каже на Тодоров в тези 30 секунди. Все пак той върза се на точка, а му трябва поне още две. Манев наследи на поста в началото на тази година Иван Цочев, който е на работа в Гърция. Двамата бяха в един екип на световното в Техеран миналата година, когато Серафим Бързаков достигна до световната титла по възможно най-ефектния начин, побеждавайки борецът на домакините Хачке Нари пред близо 20 000 зрители в зала Азади. Но нас случая не интересува повече какво става на тепих А в зала Универсиада, където Тодоров продължава да търси методично да наложи волята си. Ще имаме възможност и Серафим Тодоров да видим. Серафим Бързаков, извинете.
след малко. Явно, явно е доста силен американец. Обаче сега виждате... Няма точка, няма точка, протестира бурно в залата. Главният съдия Казарян показва от съдийската маса, че точка няма. Според мен ще бъдат изправени в който двамата създатели. Тази ситуация едва ли някой ще успее да протестира точка. Да, ето. Съдийския сигнал. И съвсем близо бе съдята. Какво се заблуди, така и не разбрах. Може би всичко става много бързо. Няма се огърча! Кери Бауман е типичен представител на американската школа. Темпови състезател. Физически много силен. От всичко става американецът спечели, да, малко една точка. Малко подходи хазартно към акцията си Сигурин Тодоров и закономерно една на една. И тази среща е заредена с много инфарктни моменти и тук е възможно да се стигне до продължение. Малко повече от минута, точките са по една. Опитено хвърляне Тодоров. Така наречено хвърлянето от ръка е много оръжието на Сергей Тодоров. Отново повтори нещо неочаквано след като не успява първата секция. Сега според мен ще фиксира точка. Тръгна обаче да рискува, трябваше да... Предпочете сигурната атака за една точка. Това може да се окаже фатално. При контратаката записа две точки американския борец. 22 секунди до края. Сам проигра шанса си Севдалин Тодоров. Не трябваше да... Еми, крайна сметка да развръзка. Крайна сметка, до сега говорихме, че трябва да се рискува, той го направи момчето, но американец явно е много пъргъв, много силен физически. И мисля, че в тренерския щаб ще го отчитат като грешка, трябваше да се вземе тази точка, която да е така близо до него, а не да рискува с необмислена атака. 5 секунди, американец ще бъде оставен в паркер. Става чудеса. Времето жалост. Не, времето изтече. Победа за Кери Бауман, категория до 58 кг. Победа с 3 на 1 точки над Серафит Севдалин Тодоров. Това е отново този момент, в който Бауман изкова победата си.